Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ръба. Аз съм Гергана Добрева. Темите, които ще коментираме, са политически, социални, икономически и, разбира се, общо човешките теми. До мен са и колегите ми Цветан Фиков и Димитър Патарински. Добър ден от мен, уважаеми зрители! 21 септември, понеделник, вие отново сте на Ръба от 4 до 7 с нас, водещите в студиото и нашите репортери, които събират информацията през целия ден, за да могат да ви я представят преди всички останали в ефира на канал 3. В този момент очакваме да започне и изявление на президента, което ще ви направим съпричастни на живо, директно от сградата на президентството. Но преди това продължаваме нататък по нашата сценарна схема. Митко. Здравейте и от мен, Димитър Патарински. Биологичната предопределеност и невъзможността на английската кралица да помни имена на първа среща и даде възможност да ме нарича Хайд Парк Патарински. А сега към сериозните неща, защото вече неотложните теми са тук в студиото и ще ги коментираме заедно с гостите. Трима водещи и шестима репортери. Започваме от наръба. В този час, както ви казах, очакваме да започне изявлението на президента, който, както знаете, е немски възпитаник и спазва с точност своите изявления. В момента е 16 часа и 2 минути. Чакаме това директно трасе, директно от президентството и докато изчакваме, нека минем по следващите теми, защото днес по-рано през деня президентът Росен Плевнелиев откри конференция Националната сигурност, актуални въпроси и подходи и решения. Държавният глава разкритикува правителството за това, че не изпълнява плана за управление на кризи при бежанска вълна. По думите му, това представлява пряка заплаха за сигурността на страната. Плевнелиев открои и други рискови фактори, както и трансграничната престъпност, трафикът на хора и прането на пари и корупцията. На този форум участваха и трима други държавни глави, Жельо Желев и Петър Стоянов. И докато изчакваме Бисера само малко информация, няма да пускаме репортажа преди да мине изявлението на президента Росен Плевнелиев. Дай ни малко повече информация за това събитие, какво откриха като акценти държавните глави от различните периоди на страната, президентите, които присъстваха днес. Здравейте, колеги! Президентът Росен Плевнелиев открои така много проблеми в националната сигурност. Един от проблемите е това, че България не спазва този план за защита. Секунда, само да цитирам точното име. План за действие при временна закрила. В този момент президентът Росен Плевнелиев вече е на своето място, така че нека да чуем, след което ще продължим естествено с президентските теми. Сме свидетели на безпрецедентни опити за дискредитиране на президентската институция. Какво ли не се изписа и изговори срещу мен от определена медийна група и свързани с нея политици, в какви ли не схеми и скандали бях замесен. Ще взема за пример измисления скандал за къщата ми в Гърция, за да разбере народът, че наглостта на самозвани популисти и зад кулисито за тях е безгранична. Масово се тиражираше, че съм разхождал куфърче с пари през границата в нарушение на законите и съм платил в брой. Това не е вярно. Истината е, че съм платил имота изцяло по банков път, чрез банковата си сметка в Националната банка на Гърция, която заедно с къщата ми е декларирана пред данъчните власти. Парите за покупката на къщата са преведени на два транша. С банков превод на 1 октомври 2007 година част от парите са преведени от моя сметка в Deutsche Bank, а на 2 октомври 2007 година останалата част са преведени от моя сметка в Raiffeisen Bank. Доказателства вече са на страницата на президентството. Къщата е закупена на 8 октомври 2007 година, като съм заплатил с чекове на продавачите, издадени от Националната банка на Гърция. Цената, посочена в нотариалният акт, върху която съм платил данъци и такси, е реалната цена. Тя е три пъти по-висока от данъчната оценка. Точно защото и като предприемач, и като политик уважавам законите. А кой от вас счита, че сметките в Deutsche Bank, в Raiffeisen Bank и в Гръцката национална банка са офшорни сметки?
Ето виждате ли как с нелепи и откровенно неверни твърдения се манипулира общественото мнение. Обикновено атакуват не една, а много свързани помежду си медии. Измисля се скандал след скандал, за да се дезориентират хората и накрая в общественото съзнание да остане само президент – скандал. Дали твърденията са доказани или измислени, няма значение. Важното е лъжата да се наложи. Ако президентът мълчи, това се използва, за да се натякват манипулациите под мотото. Що мълчи, значи е вярно. Ако няма ежедневно и не се отговаря ежедневно и постоянно на лъжите и манипулациите по моя адрес, тогава вярвам и това е правилното решение. Колкото повече повторих, че нямам офшорни сметки, че не правя и няма да правя партии, коалиции, кръгове, граждански сдружения и всякакви други партийно-подобни структури, че всичко, което притежавам, може да бъде намерено в данъчните ми декларации. Друго няма. Колко пъти го повтарях това? Няма да позволя да ме учат на морал хора, в чието данъчни декларации са вписани малки апартаменти, а живеят в къщи за милиони. За разлика от много други публични личности, аз живея в къща, която е на мое име, а не е собственост на фирма или на някой друг. Нещо повече. Всичко, което притежавам, е с ясен происход, с платени данъци, с документи, които са многократно проверявани от данъчните органи на няколко държави. Да, аз идвам успял от реалния бизнес. Не съм влезнал в политиката, за да си оправям живота. Кой печели от тази дискредитираща кампания? Със сигурност не е народа. Не остана една институция в държавата, около която през последните 5 месеца да не се завихрял скандал. Нека си дадем сметка какво означава това. Затова толкова дълго се въртим в омагиосен кръг. Влизаме от криза в криза. Аз не приемам цената на политическият успех да бъде за сметка на разрушаването на институциите и държавността. Българският народ знае кой печели, когато водата е мътна, когато институциите се използват като инструмент за сплашване, за натиск, за разчистване на политически и лични сметки. Подобни методи използват тези, които разчитат да постигнат успех против правилата, против демократичните принципи. Те не искат силна държава, те не искат институции, които да работят в интерес на обществото, а за силните на деня. В държава, в която е толкова лесно с компромати да сринеш всеки, без значение каква е истината, няма да дойдат стратегически инвеститори, които да дадат работа и добри заплати, да плащат данъци, да допринесат за просперитета на страната ни. Нека се запитаме, чии интереси наруших, когато се възпротивих срещу безпринципното назначение на председателя на ДАНС или принципното ми настояване най-после да введем правила за диверсификация на държавните пари. На народа или нечи и други. Освен на кого преча, е важно да се отговори на въпроса за целите на тази атака. Очевидно с измислени скандали и с масирана кампания се цели да се отклони вниманието на обществеността от истинските скандали, като например опитите за връщане днес на държавна сигурност на бял кон. На всеки, който си мисли, че като залее страната с компромати, като се опита да очерни всички, ще си спести важните дебати, ще кажа, че това е измамно усещане. Когато вместо да решиш проблема, го потълваш с несъществуващи скандали, рано или късно ще дължиш отговори. Как изглеждат регулаторите днес? Независими? Силни? Или всичко си е по-старому? Какви сметки за ток ще получим тази зима? По-ниски с няколко лева? Справедливи? Как запушихме пробойната, от която изтичат милиардите в българската енергетика? Само със смяна на шефовете в сектора?
Стана ли енергийният сектор по-прозрачен? И как през февруари 2014 година ще обясним на българските граждани, че сме пропилели отново цяла една година? Изпълнили сме с скандали и с всичко друго, но не и с това, което политиците дължим на народа си. Резултати. От тук нататък няма да отговарям на всяка лъжа и атака по мой адрес. Аз няма да легитимирам популисти, продукт на политически инженеринг, които вместо да обяснят какво смислено ще свършат за нацията, предпочитат да фабрикуват компромати. Едно от най-важните ми задължения като президент е да бъда пазител на законността на конституционните принципи. Затова и ще сезирам в следващите дни Конституционният съд с искане да се произнесе по решението на Народното събрание, свързано с злополучният избор за шеф на ДАНС. Има една народна поговорка: когато си на върха, там духат силни ветрове. Така е. Но нищо няма да ме отклони от пътя да служа на народа и на гражданското общество, да бъда независим, да преценявам и да действам по съвест и по конституция. Политиците и институциите трябва да запретнат ръкави за изграждане на една модерна България, в която правилата се спазват, а институциите работят за хората, не за силните на деня. Една България, в която добрите дела се множат и с търпение и постоянство заедно и последователно надграждаме своята демократична държава от европейски тип. Вярвам в институциите и се надявам, че с действията си те ще защитят не интересите на един или друг влиятелен кръг, а конституцията, правилата и законността, държавата. Благодаря ви. Вера Александрова, Българската национална телевизия. Господин президент, искам да ви попитам за един също важен въпрос. Склонен ли сте да свикате консултативния съвет за национална сигурност предвид нарастващия проблем със страната, предвид това, че голяма част от политиците настояват за това и предвид това, че днес Цветлин Йовчев е направил едно сравнение, че консултативния съвет за национална сигурност не е детска играчка в ръцата на едно дете и то да реши кога да си играе с нея? Изпълнителната власт трябва да се изпълнява задълженията, а не да се изпуска нервите. Справянето с бежанската вълна е изцяло в правомощията на изпълнителната власт. Има план, ревизираха го наскоро, Съвета за сигурност към Министерския съвет се събра, по-често трябва да се събира. И изпълнителната власт има всичките правомощия и задължения, за да се справи с този проблем. Не зависи от президента бежанците да получат легло, ток, вода и да им осигурим най-елементарните човешки условия на тях и на техните семейства, на хиляди жени с деца без мъже, убити или останали някъде по бойните полета на войната в Сирия. Нека да съм категоричен, че изпълнителната власт трябва да се организира добре и да си свърши работата. Междувременно като държавен глава съм предприел много мерки. По времето на моето посещение в Обединените нации разговарях с комисаря, върховният комисар по бежанците, господин Гутиереш. Информирал съм го за проблемите на България. Имах две срещи с комисар Кристалина Георгиева. Информирал съм я за проблемите на България. Работя и давам каквото мога. Да, ще има Консултативен съвет по национална сигурност. Кога и как, ще стане ясно скоро. Готови ли са, господин президент, вече мотивите, с които ще се обърнете към Конституционния съд по казуса Пеевски и по-конкретно какви са те? Мотивите конкретно ще станат изцяло готови до края на седмицата, като планирам, да го наречем така, в следващите дни. Освен да бъдат готови мотивите, разбира се, в президентската институция има механизми, по които ние работим, не зависи от един или двама юристи или от президента. Има правен съвет, има различни
групи, които ще проверят внимателно. Нека да сме наясно, че тук президента не изпълнява поръчката на когото и да било. В моята позиция още при сезирането на Конституционния съд от политическа партия ГЕРБ преди няколко месеца, Конституционният съд поиска от президента позиция. Моята позиция е публична и ясна и вие ще видите там, че аз съм си сложил подписа под ясни конституционни ангажименти и съответно тълкования, които ние отново ще предоставим на Конституционния съд, за да може той да се произнесе по конституция и по правилата в държавата. В следващите дни тази процедура ще приключи. Беновска, Радио К2, господин президент. Ще ви върна есента на 2011 година на знаменитите ви пресконференции след първия и втория тур на президентските избори. Тогава аз поставих пред вас като първа задача да се погрижите за свободата на словото и да се разсече възела между пари, власт, олигарси и медийни манипулации. Тогава вие не само неглижирахте темата, а се отнесохте с така непрезидентско пренебрежение, дори чрез вашия главен секретар, който днеска ви нарече началник кабинет, т.е. Цветлин Йовчев, който днеска ви нарече капризно дете с играчка в ръката за националната сигурност, отказахте патрон наш върху международна конференция за свободата на словото. Сега добре дошъл в лагера. Трябваше ли да бъдете засегнат, за да можете да разберете, че това е един от най-важните проблеми в България? Власт, пари, медии, олигарси, манипулации, липса на свобода на словото. Моля да ми отговорите на този въпрос, без да го неглижирате. И какво ще направите сега, ефективно, както ви питах онази вечер. И втория ми въпрос. Казахте, че сте влязъл в бизнеса като успял. А успявате ли като президент? Каква е вашата самооценка? Благодаря. Първият въпрос, който зададахте, считам по-скоро като ваше мнение. Отколкото въпрос, вие ясно посочихте своите аргументи. Аз съм от 4 години в политиката. От ден първи в политиката съм се отнасял равноправно към всяка медия. В Министерството на регионалното развитие е имало редовни пресконференции всяка втора седмица. Не сме отказвали информация на нито една медия. Третирали сме ги по-равно. Същите подхода. Така, уважаеми зрители, малко по-късно веднага след предаването ще можете да видите и пълното изявление на президента заедно с отговорите на всички въпроси, които му се задават и в този момент. Ние продължаваме естествено с президентската тема, само че малко по-рано днес през деня, когато стана ясно, че ще има и такова изявление. Национална сигурност, актуални въпроси, подходи и решения там, докъдето бяхме стигнали. Бисера, само като малко така... Само един анонс към видеото, Цецо, ако позволиш. Да. Президента Плевнелиев днес каза, че България изобщо не спазва този план за действие при временна закрила на чужденци и определи не спазването на този план като криза. Конференцията национална сигурност засегне много други въпроси, но предлагам в самото видео. Така, аз съм избрала най-важните неща, които президентите казаха. Нека, ако искате да ги видим.